Ще спане, знаеш какви вълци има? Здравейте, вече е 10 часа. Има вълци тук. И чакаме. Въркулаци също има. Чакаме да видим за какво ще стане въпрос тази вечер. Тази вечер много ясно се е разбрало, че няма да спим тази вечер. Опитаме. Вей се там се спускам напро на земята. Той ще спи, бе. Той ще кара. Огънчето. Къде е запалката? Не знам, запалката е... Сега няма нито ударе, няма нищо. За сега. Върколака ето. Но Дай му запалката, чука. Няма не взех запалка, бати Ваня. Ай ги, да. ще видим за какво става въпрос. Бамбале, бамбалео, бамбалео. А как си тук, тя свети вас, бе? Да, бе. Толкова ниско е, Митко. Да. Малко предува ти, кой искаш? Сега фърнихме. А така, кажи му. Трябва да фащят прътводи, само да фащат. Айде. Сега големо вече, нема малко. Чакаме всеки момент. Ама аз, момчета, знаете ли, че аз огладнях малко? Аз ще къде виж колко храна има. Огладнях малко. Къде сте я кремиш, бе? А, къде има? Да. Май да? Не. Аз ако бях къщи до сега ще... Ай, комарче има вътре. Това за мезе. Къде се отваря? Ето. Иван му къде даш карапчето от павол? Байван момичетата много харесват. Той се занимава с огъня. Да. Който го обичат, огън пали. Който не го обичат, само гледа. Иван, кой е Иван Карай? Митко, му директно направо, че. Нямам интернет, тук нямам. Нямаш? Нямам. Ало, мека да. Не, че това. Не, че да ми дадеш, аз имам. Ама нещо не фаща интернет тук. И аз имам обхват. Ама интернета като включвам, не ми го показа. Шун, слушай. Слушай ли? И кой това? Чакай така ще. Мълчите само твоите са. Иначе мълче да багерджия да ти кажа, бати Ваня. Той не го познава. Кой си по-отгоре това, ва? Той не го познава. Кой си пъти върху тютюна, бе? Това върху пред тебе, а кой ще сипи освен тебе? Ние сме луди, аз до сега бях там при въдите. Какво направил, бай Ваня? Кой си папагла? Мезе, Ала за къв, пипнила, мисля, че се бъзкам. аз да се... Може